Че тук не спира. До момента 1 минута. Близо е до времето на патрола. Дано там да нямат проблеми. Да, минаха перфектно. Който състезание си налива една. Едно лесно изкачване. Ето ги 180-те коня какво правят. Магарето за Болона няма да говорим за него. Едно добро движение по трасето, макар и доста по-бавно, защото 2 минути минаха на 2 минути. Патрола беше на първата обиколка. Първа обиколка 2 минути и 26 секунди. Перфектно преминание на трасето. Никъде няма закъпване, няма колчета, няма ленти бутнати, без асистенция. Дало е втората обиколка да е подобна. Имат леки затруднения с страничния наклон. Dacă așa se zice. Dacă așa se povestea, nu vrem. Sau, gore. Vezi cu două ori. Върви леко с събратите напред, но това е без значение. Важното е, че се движи. Trebuie să gărbănie. Eu am dat carane. E postaj și vede. Три минути и 50 секунди до момента. Не останаха сериозни препятствия. Въпрос на време е да финишира. Стига и машината да издържи, разбира се. Четири минути и 29 станаха, така че във всички положения няма да са първи. Едно прекрасно водене на автомобила.